някаква хайдушка птица и някакъв претъжен залез и някаква внезапна песен в едно са залеза дошла. Върти се птицата, върти се и пак Стоян войвода жали, че утре в тъмно ще го бесят. Така не е умирал никой преди смъртта да иска риза, на ризата трендафил пламък, красавец с цвете да умре, тъй българинът само знае да пее в смъртния си час. Стоян към мене още вика, към мен ръце си се простира, по ризата да го познае, по китката, по оня глас, по двете кървави зеници. И плаче тази страшна песен, и залезът кърви, прободен от двете пърхащи крила. Българио, велика птицо, на нейни ти ли ме понесе? Или пък той, Стоян войвода, в дън мен въжето разлюля.